Да пускаш жалби е срамно. Забелязвам някакви такива коментари или хора, които си говорят. Аз им чувство живеят тия хора в някакво гето, не мога да разбера. Или някакъв такъв кодекс на престъпник. Какви са тия неща? Ние живеем в законова държава. Има закони в тази държава. А, аз имам адвокатска кантора, с която работя и повярвайте ми, постоянно я използвам като механизъм на защита. В моя бизнес постоянно има хора, които искат да ми навредят. Пускат сигнали срещу мене, клеветят ме по някакъв начин. Тогава, повярвайте, действам с цялата държавна машина. Започва сигнали НАП, КЗП, КЗК, всички видове институции. И повярвайте ми, държавната машина работи. Работи за тези, които са неизрядни. А обикновено винаги хората, които те нападат, те са неизрядни. Аз никога не нападам първи, но ако някой тръгне срещу бизнеса ми, срещу личността ми, аз имам право да реагирам законово. Така че няма такива работи, било срамно да пускаш жалба срещу някой. Ми какво е срамно? Някой ще дойде да започва, че ще убиете, няма да пускаш жалба. Ще пуснеш, разбира се. Сега, ако се движа по улицата и някой ме нападне, тогава вече говорим съвсем друга ситуация. Па и не съм от хората, които бягат от такива неща, но пак казвам, аз действам законово с целия потенциал на закона, който им позволява. Не, че действам аз, адвокатите работят по тази тема, но като цяло това ви казвам, действайте законово. Нали искате да бъдем законова държава?